За спорт ще си говорим следващите минути от предаването. Време е за традиционната ни петъчна рубрика «Спорта на прицел». Изцяло ще насочим вниманието си днес към предстоящите евроквалификации и първия матч на българския национален отбор. Колега Койчев, добро утро. Добро утро, колега Барлов. Само че ще си говорим не само за първия, но и за втория матч. За втория. Тъй като той предстои няколко дни по-късно. Както знаят сигурно всички фенове на футбола у нас, България стартира квалификациите за Европейско първенство през 2020 година с домакинство на националния стадион Васил Левски тази вечер от 19 часа. Надявам се, разбира се, много от варненските фенове на футбол да отидат дори в София, да напълнят трибуните. Както ти знаеш, както може би много от вас знаят, от Българския футболен съюз пуснаха едни промоционални пакети за билети с цел да се напълнят трибуните не само в този, но и в следващите матчове на националния отбор на България. Интересно е обаче наистина какво ще се случи в този матч. Ново начало, нови очаквания отново за българския национален отбор. Така влизаме в тези квалификации с очакване, че най-накрая ще успеем да намерим път към голям форум за първи път от 2004-та. За пореден път, поради не много доброто ни представяне в последните десетилетия буквално, ние попаднахме в трудна група в компанията на отбор като Англия, който е четвърти в света, Чехия, Черна гора, Косово. Силни отбори. Стартираме с Черна гора, както казахме. Силен отбор на Черна гора, който обаче е лишен от две от най-големите си звезди. Говорим и за Стефан Йоветич и за бранителя Стефан Савич, за когото също се разбава в последния момент, че няма да вземе участие. Но в крайна сметка, аз тук съм си отбелязал, доста добри футболисти все пак играят в състава на черногорците, като Адам Марушич от Лацио, Никола Вукчевич от Леванте и Фатош Бечерай от Макаби Нетания, който е познат много на варненските зрители. Това е човекът, който отстрани с два свои гола Черноморе при последното евроучастие на моряците срещу Динамо Минск. Но пък Макаби Нетания е отбор, пък, който Черноморе е елиминирал в Европа. Така че е интересна варенска връзка в случая. Със сигурност ли в Савич и Йоветич отпадат, тъй като за тях се говореше, че черногорците ще ли да опитат да ги дигнат за този матч? Не знам дали няма да опитат някакви типични балкански номера, каквито можем да очакваме, разбира се, от всеки балкански представител на футболно ниво. Аз лично се съмнявам, тъй като тук говорим все пак, че за това, че те играят и в големи клубове и техните клубове по-скоро не биха искали да рискуват здравето им, както се случи и с нашия национал Кирил Десподов, който при ситуацията на първата болешка, аз гледах интервюто му на заминаване обратно за Италия. Той каза, излязох да тренирам, заболя ме, казах на Петър Хупчев и веднага след това провериха ме и си тръгнах за Италия. И там ще ме лекуват. По-добре за здравето на футболиста и все пак за клуба, който му плаща заплата, е футболиста да е здрав и да не се задълбочават неговите проблеми с мачове за националния отбор. Но със сигурност ще бъде голяма липса. Със сигурност ще бъде липса Кирил Десполов, но за сметка на това Мартин Минчев е там. Ето шанс за него сега. Между другото, изключителна възможност за футболисти на Черноморе, тъй като той има много сходен профил с този на Кирил Десполов. И двамата са бързоноги, могат да играят по крилото, могат да играят и като девятки. Много наистина ми напомня Мартин Минчев на това, което е Кирил Десполов. И спомни си, много сходен път в кариерата. Кирил Десполов също дебютира на невръстна 15-16 годишна възраст в българската първа лига. Между другото, много интересна варенска връзка и в националния отбор на Черна гора, за която нашите зрители ще им бъде любопитно да научат. Бранителя Марко Шимич, който е един от двамата централни бранители на черногорците, който сега играе в Пахтахор Ташкент. Да не е женен за Варна. От Узбекистан. Не, но пък е играл в Спартак Варна, господин Барбов. И не само в Спартак Варна, но и в Черноморец Бяла. Ти да видиш. И това е... Това е преди 10 години. Преди 10 години. Повече тогава е бил млад футболист. И първите си стъпки буквално в професионалния футбол той направи във Варна на коритото. Последствие бил ударен под най-в Черноморец и след това се върна обратно в Сърбия. Но пък е национална Черна гора. Поговорим сега за очакванията и възможностите всъщност. Ще можем ли да победим този отбор на Черна гора? Наскоро четах едно интервю на Савич, който нали, най-вероятно няма да играе, който казва, че българският отбор не представлява чак такава опасност, не разполага с толкова класни футболисти, едва ли не ни подценяват малко черногорците. Първо да кажем, колега Баров, какво гласи историята. До момента сме играли с Черна гора 4 пъти, 4 мача, в които сме си разменили по една победа и имаме две равенства. Интересно е, че в Подгорица са двете равенства, всъщност 2-2 и 1-1, докато в София 4-1 за нас,
може би си спомняш матча, тогава Бербатов кара, Телкийски, Кишишев, но пък загубихме с 0 на 1. Тогава в, може би, най-слабото ни представяне в квалификационна група. Тогава спомняш, отново Англия бяха в нашата група. Биеха ни тогава наред всички, особено в София. Мисля, че дори нямахме победа в София тогава. Тогава бяха много зле, наистина. Да, всъщност тогава бяха и стартиращите години на този силен национален отбор на Черна гора. Ами, каквото е си говорим, в момента имат по-добър отбор. Отбор, който именно игра от дълги години заедно. Футболисти, които са на средно европейско ниво, те подчиняват футболисти от местото първенство, докато нашето почти половината са от България. И според мен в момента ние ще се опитаме тези квалификации да ги изиграем отново самочувствие за сплотяване на колектив и надявайки се на нещо, за което щях да засегна по-късно в нашия разговор, но класиране за плейофите на Лигата на нациите. Да, ето тук вече започват сметките още със стартирането на квалификациите, кой през Лигата на нациите може да се класира там, какви въртележки ще станат. Да, предпочитам обаче първо да говорим за отбора на Косово и матчът, който предстои в понеделник. Енигма ли са тези косовари? Ами не са много голяма енигма, тъй като техните футболисти също играят в добри европейски първенства, много от тях в Швейцария. Дори швейцарското първенство не е слабо първенство. Освен това имат футболисти, аз които отново съм извадил като любопитки. Валон Бериша от Лацио ще отсъства. Втори капитан на косоварите. Само, че можем да отличим Милот Рашица, който има 8 гола за Вердер Бремен през този сезон. И Берсант Целина, който с много атрактивно име. Само, че колега Барлов може би е минал така малко между другото. Той вкара гол на Манчестър Сити при няколко дни с екипа на Слонзи. Той вкара именно за 2 на 0. Един много красив гол. И този футболист сега ще играе срещу България. И е юноша на Манчестър Сити. И е юноша на Сити. Това всичко означава, че много труден път предстои за нашите национали отново. Да, стадион в Прищина е разпродаден. Единствено билетите за българския сектор, гостуващия, все още са налични. Аз имам един интересен контакт във Фейсбук с един косовски журналист. Не знам как се намерихме, но той ми писа и, си говорихме. Малко лош английски от негова страна, ми обяснява за вълнението в Косово и там хората наистина вярват, че това ще бъде първата им голяма победа над футболен отбор. Те наистина го вярват. Само, че няма да го постигнат. Да видим. Да бъде така. Черногорците ни подценяват. Разбира се, стискаме палци и се надяваме, че нашите момчета ще успеят да ни зарадват с победа. Да, важно е да кажем и другите матчи от нашата група, които ще се проведат успоредно. Това са срещите на секунда да ги намеря. Точно така, Англия, Чехия и Черна гора, Англия. Тоест, надяваме се след този цикъл от матчове да имаме един отбор на България, един отбор на Англия с по 6 точки на върха в класирането. Не съм сигурен дали Петър Купчев не го казва това, но той беше заявил, че от изключително значение ще бъдат мачовете с Чехия. Като може би един от... На хартия, и той е прав, и ти си прав заради това, че Чехия е основен фаворит за второто място, към което се целим и ние. Припомняме на нашите зрители, че първите две места в всяка от 10-те групи носи директно класиране, без никакви плейофи, баражи и прочие за европейското първенство, което ще се проведе в много държави едновременно, но отново може би е момента да се насочим към националния спорт на България, сметкаджийството и да си поговорим за това какви сметки можем да си направим за това как да се класираме чрез плейофите на Лигата на нациите. Там към момента в нашата дивизия С са се класирали тимовете на Шотландия, Норвегия, Сърбия и Финландия. Ние как попадаме в тези сметки, ако един от тези отбори се класира чрез своята квалификационна група напред? Ами, по това, което аз погледнах, единствено Сърбия има някакъв реален шанс да го направи. Преди два дни завършиха наравно с Германия в контрол на среща. Точно така, наистина убедително представя, макар и ще един млад отбор на Германия, на Йоги Льов. Сърбия са в група с Португалия и Украина. Смятам, че Украина е един преодолим отбор за настояща много силна генерация на сърбите. Футболисти, които играят наистина на световно ниво в момента. И с английската висша лига, с Испания и така нататък. Португалия ще не е посилен отбор за тях, но пък Украина абсолютно преодолим. Така че това е нашата възможност. Сърбите да се класират. Ако ние не успеем, разбира се, да преодолем тази квалификационна група. Да кажем набързо, тъй като и времето напредна, другите големи така интересни матчове, които предстоят на старта на евроквалификациите. Именно един от тези матчове включва сърбите, които гостуват на Португалия. Също много интересен матч, Холандия-Германия. Познато дерби от последните месеци, буквално тъй като Холандия и Германия се сблъскаха в една група в Лигата на нациите, където
холандците сериозно разплакаха германците. Макар че Холандия също са сравнително млад отбор. И там има смяна на поколенията. Точно така е, само че този млад отбор вече бере плодовете на усилията и времето, което бе вложено в тях, защото спомняме си този млад отбор как катастрофира в София преди няколко години. Но тогава се гърдеше те първа. И тогава беше изключително постижение това, което направих срещу Холандия, само че срещу 17-годишен централен защитник тогава имаше в редиците на Лалетата. Други интересни мачове набързо, защото наистина трябва да приключваме. Ами интересен мач, разбира се, варненския Спартак, който играе срещу Тима на Хитрино. Ето. Не било да забравяме соколите, непобедените соколи все още към момента, които все още изоставят на 5 точки от Тима на Суворово. Суворово пък, който успоредно приема новия ми любим тим, Калиакра 1923 – Левски 2012. Те, с тия имена вече са си голяма за игра, като той е български футбол. Абсолютен парадокс. Да кажем все пак и баскетболното дерби на поредния кръг в националната баскетболна лига. Черноле тича срещу Левски Лукойл, които днес играят от 18 часа в зала Христо Борисов. Така че всеки, който има възможност да отиде да подкрепи моряците, ще имат нужда наистина от подкрепа. И Кобрат Пулев. В събота срещу неделя, матч срещу Богдан Дино от Румъния. Очакваме нова победа. Кобрата ще си го смачка. И аз така очаквам. Безпроблемна победа за Кобрат Пулев. Дано да познаем. Дано. Колега Койчев, благодаря ти за този разговор. Следващия петък отново ще се видим, ще коментираме и следващите интересни спортни събития. Драги зрители, сега вие ще останете с минутите за култура. След малко Кирил Аспарухов ще ви срещне с художника Петя Иванова и галериста Виктория Митева. Това беше всичко от нас за днес и за тази седмица. С пожелание за хубав, усмихнат и да се надяваме слънчев уикенд. Ще се видим в понеделник, точно в 7.